В област Стара Загора наблюдаваме през последните две седмици една плавно покачваща се заболяемост, но през последната седмица наблюдаваме рязко увеличаване на респираторните заболявания. Както вече разбрахте по-рано, имаме и регистрирани случаи на грип от пробите, които взехме в края на месец с декември. От 13 проби имаме изолирани 6 грипни щама. Еднакви са грипните щамови, AH3N2. Така че в тази ситуация, която ни наблюдаваме в началото на тази седмица и в края на миналата седмица, считаме, че е уместно обявяване на ограничителни мерки по време на грипна епидемия. Така че от 15 януари 2019 година обявяваме грипна епидемия за област Стара Загора. Тъй като грипната инфекция е въздушно-капкова инфекция и много бързо се разпространява сред учениците, сред малките деца, сред служащи работници, смятаме, че е уместно и от сряда да обявим и грипна ваканция за учениците. От сряда до петък. 3 дена от 16 януари. Винаги по време на грипна епидемия циркулират два щама. Това е щам А и щам Б, но щамовите А в миналата година и тази година са AH1N1, или това е свинския грип, който също имахме изолирани през миналата година такъв щам. Сега през тази година циркулира AH3N2, който също е от щам А, но е по-различна разновидност. Бих казала, че няма значение дали това е от един или от другия щам. Грипната инфекция протича еднакво тежко, с еднакви клинични прояви, така че мерките, които се вземат спрямо грипната инфекция, трябва да са много строги, много бързи и съответно, за да може да се купира на време, за да няма осложнения, тежки осложнения. Всяка седмица събираме от лечебните заведения за болнична помощ, колко осложнения са регистрирани и при възрастни и при деца. Да, наблюдаваме също увеличение на осложненията след респираторни заболявания. Тук вече не можем да кажем дали са след грип или други респираторни заболявания, но най-често те се случват след прекарване на грипна инфекция. Наблюдаваме наистина увеличаване на респираторните заболявания и във връзка с това и увеличена заболеваемостта и в болниците спрямо пневмониите. Ограничителните мерки се взимат в лечебните заведения за болнична помощ, извън болнична помощ. В болничната помощ препоръчваме прекратяване на свижданията, строго прецизиране на плановата дейност и задължително носене на маски. Ако има такава възможност да се разкрие грипен кабинет за деца и за възрастни в приемните кабинети, това е уместно, тъй като болните, които идват, трябва да се спират още при входа на болницата.